Да убиеш криптонит. Джон Бивиер. Глава 17. Подведени. Без да се отклоняваме от темата, нека накратко обобщим същината на идолопоклонството, което настъпва, когато човечеството, вярващите и невярващите, пренебрегнат онова, което Бог ясно разкрива, за да удовлетворят копнежите или желанията си, които противоречат на пътищата му. По тази причина Павел заявява, защото знаете със сигурност, че нито един блудник или нечист или сребролюбец, който е идолопоклонник, няма наследство в царството на Христос и на Бога. Никой да не ви мами с празни думи, защото поради тези неща идва Божият гняв върху синовете на непокорството. И така не ставайте техни съучастници. Ефесяни 5, 5 до 7. Божият гняв ще дойде върху невярващите, но Бог наказва и вярващите, които участват в идолопоклонство, алчност, за да обърнат гръб на сърцето му. Ако вярващият упорито продължава да не се покорява, както постъпи Валам, последиците може да са сериозни, дори смърт. Павел предупреждава вярващите, защото ако живеете плъцки ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате действията на тялото, ще живеете. Римляни 8.13 Апостол Яков също ни предупреждава: Когато страстта за че не ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, възлюбени мои братя. Яков 1, 15 и 16. Идолопоклонството трябва да се приема като бавно действаща отрова. Той е духовен криптонит. Не можем да си позволим да се държим лекомислено с него. Паяжината му е незабележима, но силна. Видяхме мушта и в случая с Валам, но нека направим още една стъпка напред. Прочетете внимателно Божиите предупреждения към лидерите на Израел. Господното слово беше към мен и каза: Сине човешки, тези мъже поставиха идолите си в сърцата си и сложиха препънката на беззаконието си пред лицата си. Бива ли да се оставя да се допитват до мен? Езекил 14, 2 и 3. Отново виждаме ясно, че идолопоклонството не се ограничава до статуи, олтари или храмове. Бог не оставя място за съмнение, като заявява ясно, че са поставили идоли в сърцата си. Това не са фигурки под дърветата, в центровете на градовете или в храмовете. Не, това са идоли, издигнати в сърцата им. Те таяха желания, противни на Божията воля. Бог продължава. За това им говори и им кажи. Така казва Господ Бог. На всеки от Израилевия дом, който постави идолите си в сърцето си и сложи препънката на беззаконието си пред лицето си и дойде при пророка, аз, Господ, ще му отговоря на този, който идва с многото си идоли. Езекил 14.4 Когато човек се забърка с идолопоклонство, придържа се към противоположни желания и застане пред Божий служител, за да поиска наставления, съвет или библейско поучение, той може да получи отговор, но няма да е според Божията воля. Това ще е отговор, подобен на получение от Валаам. В превода на новият американски стандарт този стих от Езекил гласи «Аз, Господ, ще бъда принуден да му дам отговор на въпроса според множеството му идоли». Сега чуйте предупреждението към лидера на служение, който избягва да изобличава идолопоклонството на търсещия а му говори все едно всичко е наред. Пророците и свещениците са били лидери на служението в Стария Завет. От тук нататък ще използвам съответните понятия за днешните лидери на служение. И ако пророкът даде на човека отговора, който желае, и така се превърне в участник в греха и долопоклонството на питащия, аз, Господ, ще се погрижа пророкът да бъде измамен в отговора си. Езекил 14.9 в молитва съм плакал и носил силна тъга, като съм размишлявал върху голяма част от получението, разпространявано в съвременната църква, особено на Запад. Молил съм за отговори, какво се крие зад слабите послания за благовестието, които се проповядват или пишат. Отговорът на Святия Дух ме заведе в глава 13 и 14 от Езекиил. Тези глави разкриват какво се крие зад разводненото учение, което пренебрегва изобличаването на практикуван грях, това е идолопоклонството. Ако служителят представи непълно благовестие, защото не иска да изгуби последователи или известност, това е просто прикрита алчност. По тази причина, в период на процъфтяване на фалшиво служение, Еремия вика: Защото от малкия им до големия им всеки е отдаден на алчност. И от пророк до свещеник всеки изкривява думите и нагласява истината. Еремия 6.13. Второ изречение е буквален превод от Месич. Започнах да прозирам по-дълбоко във функционирането на очевидната духовна слабост, криптонит, в голяма част от съвременната църква. Виждах неудовлетворението на много истински вярващи и как от това душевно състояние възниква желанието за онова, което липсва в живота, най-често това не са истински нужди, а само желания и копнежи. Заблудените водачи, също отклонени от алчността си, цитират писания, които наглед игнорират и подкрепят грешния живот на търсещите и в същото време удобно избягват писания, които изобличават поквареното поведение. Това идолопоклонство отваря както служителя, така и вярващия да приемат посланията или съвета, които говорят пряко на тези желания или стремежи и усилват тези желания или идоли. В Новия Завет Павел пророкува за бъдещето подобно на Еремия и Езекил. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, а ще си натрупат учители по своите страсти, за да им гаделичкат ушите. 2 Тимотей 4.3 Добре дошли в това време. За да могат търсещите да чуят каквото желаят, е достатъчно само да намерят служители, които също са алчни. От друга страна, набожните, богобоязливи лидери няма да се отклонят от съвета на Божието слово. Трябва да се спазва писанието в неговата цялост, а на избрани части тези водачи не се страхуват да поправят и изобличават, както и да насърчават. Служителите, за които говори Павел, ще се притесняват за репутацията Външния вид, растежа и плановете си. Те могат да бъдат убедени в правилния изход или награда и така ще говорят и получават светлината на желанията на чуващия, вместо да проповядват вярно Божието Слово, независимо дали е добре прието или не. Само един Божий служител заяви открито истината. Иосафат, цар на Юда, се съюзи с Ахав, цар на Израел, чрез брака на децата им. Това не беше добър ход от страна на Йосафат, защото се боеше от Бога, а Ахав беше идолопоклонник. След известно време Йосафат отиде в Самария, за да посети царя на Израел. Ахав помоли Йосафат да събере Юда, за да воюва заедно с Израел и да нападне Сирия. Йосафат отговори. Ама естествено, с теб сме брати и войските ми са под твое командване. Със сигурност ще влезем в битка заедно с теб. Но след това Йосафат добави. Но нека първо разберем какво иска Бог. Виж второ летописи 18. И така цар Ахав събра 400 от най-именитите си служители и водачи на Израел. Това не бяха служители на Ваал, Астарта, Кемош или други лъжливи богове, а служители на Господ Бог. Говориха в името на Яхова. Ахав ги попита дали да отиде на война или да се въздържи. Служителите заговориха единодушно. Изкачи се и Бог ще го предаде в ръката на царя. Второ летописи 18.5. Тези водачи бяха обучени да отправят само позитивни и насърчителни послания към слушателите, особено към важните особи. Макар да бяха служители на Яхова, те бяха алчни, бяха идолопоклонници. Макар това да бяха най-уважаваните Божии служители в Израел и посланията им да бяха впечатляващи, Иосафат не беше спокоен от техния съвет. Страхът от Бога в живота му беше запазил непокътното умението му да прави разлика между нещата. Той попита. Тук няма ли вече господен пророк, за да се допитаме чрез него? Стих 6. Той знаеше, че онези, които говореха, бяха пророци на Яхова, но нещо не беше както трябва. Ахав отговори. Има още един човек, чрез когото можем да се допитаме до Господа. Но аз го мразя, защото не пророкува добро за мен, а винаги само зло. Той е Михей. Стих 7. За един идолопоклонник или общност от вярващи, които са свикнали с ласкателства, истинският служител на Евангелието често изглежда негативен и обезкуражаващ. Михей беше различен от останалите, защото не се стремеше да има много последователи и не искаше нищо от Ахав. Той се боеше от Господа повече отколкото от хората и предпочиташе Божието одобрение пред собствения си успех. Той знаеше, че Йехова е негов източник и по-скоро би угодил на него вместо на царя и спаднал под влиянието на криптонита. Това му помагаше да се опази чист и далеч от заблудата, в която действаха останалите пророци. Тогава Ахав изпрати да повикат Михей. Докато чакаха истинския Божи човек, пророците продължаваха да пророкуват пред двамата царе. Един от тях, юдейн на име Седекия от племето на Виниамин, си направи железни рогове и каза: Така казва Господ: С тези ще бъдеш арамейците, докато ги довършиш. Стих десети. Тогава всички пророци съветваха царя в унисон и му казваха «Искачи се в рамот Галаат и ще успееш, защото Господ ще го предаде в ръката на царя» стих 11. Със сигурност в множеството водачи има безопасност, нали? А наистина окуражаващото и наглед сигурното беше, че посланията бяха в съгласие и бяха потвърждение. Да, те потвърждаваха точно желанията на Ахав и говореха пряко на стремежа му към изгода – идолопоклонство. Докато пророците съветваха двамата царе единодушно, пратеникът намери Михей и му каза: Ето, думите на пророците единодушно са добри за царя. Моля те, нека и твоята дума да бъде като думата на един от тях и ти говори добро. Второ летописи 18-12. Чувал съм подобни думи, когато са ме канили в някои известни църкви. Джон, насърчи хората, проповядвай положителни послания, изгради ги и ги утеши. Ще завършим службата с бърза песен, за да приключиш по-приповдигнато. Искаме хората да се чувстват наистина добре. Все едно посланникът може да се намеси в посланието на царя. Ако се намесим, вече не сме посланници, които говорят като божи пророци, а просто сме хора, които използват позитивните му думи, които откриваме на много места в Новия Завет, за да постигнем това, което желаем. Михей отговори безцеремонно, защото не можеха да го купят с ласкателства. Жив е Господ! Каквото каже Моят Бог, това ще говоря. Стих 13. Отче, изпрати ни водачи, които ще направят същото в наше време. Когато Михей застана пред Ахав, му зададоха същия въпрос, на който вече бяха отговорили много пророци. Михей отговори саркастично. Изкачете се и ще успеете, защото ще бъдат предадени в ръката ви. Стих 14. Ахав се ядоса, че Михей му се подиграваше. След това Михей изговори Божието Слово за ситуацията. Видях целия Израил пръснат по планините, като овце, които нямат овчар. И Господ каза, тези нямат господар, нека се върнат всеки у дома си с мир. Стих 16. Ахав се обърна към Йосафат и каза, не ти ли казах, че няма да пророкува добро за мен, а зло? Стих 17. След това Михей каза на Ахав какво всъщност се случваше и какво престоеше. Затова чуйте Господното Слово. Видях Господа, седнал на престола си, и цялото небесно воинство стоеше около него от дясната му страна и от лявата му страна. И Господ каза, кой ще примами Израилевия цар Ахав, за да се изкачи и да падне в рамот Галаат? И един каза едно, а друг каза друго. Тогава излезе един дух и застана пред Господа и каза, аз ще го примамя. И Господ му каза, как? А той каза, ще изляза и ще бъда лъжлив дух в устата на всичките му пророци. И Господ каза: Примами го и ще сполучиш. Излез и направи така. И сега ето Господ е сложил лъжлив дух в устата на тези твои пророци, и Господ е говорил зло за теб. Стихове 18 до 22. Бог отговори на Ахав според идолопоклонството, алчността в сърцето му. Това е иллюстрация на истината, изговорена от Езекил. Бог не само говори пряко на идолопоклонството в сърцето на Валам, както видяхме в предходната глава и на Ахав в тази глава. Той постъпва също така с тези, които принасят посланието. Ахав получи посланието, което искаше да чуе, но отхвърли истинските думи на Бога, които щяха да му донесат защита и избавление. Ахав отиде да воюва. Макар да беше защитен с дегизировка, за да не го познаят сириците, беше ударен от стрела и умря преди края на деня. Можете да се скриете от хората, но никога не можете да се скриете от Бога. А днес? Искаме ли защита, снабдяване и избавление според Божиите обещания? Или искаме да ни ласкаят? Искаме ли да чуем мир, ако всъщност е надвиснала някаква беда поради заблудата, в която сме изпаднали? Можем ли да обмислим това в светлината на писанието? Кое е по-добре? Дългосрочна защита чрез покоряване на пълното Божие Слово или краткосрочно повърхностно благословение при положение, че неизбежното наказание или осъждение е зад ъгъла? Много християни искат да чуват само думи, които ги карат да се чувстват добре, и поради алчност и страх от хората, много Божии служители са готови да говорят окуражаващо на последователите си. В тези случаи всички тези сладки думи звучат прекрасно, но са глупави и ще доведат както лидера, така и последователите му до нежелано положение. Трябва да чуем истината, дори в началото да ни заболи. Независимо колко е болезнено да я чуем, това е много по-безболезнено от трудностите, в които изпадаме, когато живеем в заблуда. Вие може да сте хора, които търсят истината. Започнете като помолите Бог да ви говори истината си за живота ви. Поканете го да ви разкрие всеки аспект, в който сте несъзнателно заблудени. Запишете истините, които ви казва, за да можете да размишлявате над тях в идващите дни и седмици. После помолете Бог да ви даде сили да казвате истината, дори да е недолюбвана или да не е политически коректна. Няма нужда да избирате битката, но можете да кажете като Михей: Жив е Господ! Каквото каже Моят Бог, това ще говоря.